the Deputy Minister of the Ministry of Tourism, Mrs. Maria Молдева. Уважаема госпожо Президент на Република България, уважаема госпожо Кмет на община на този прекрасен Слънчев град, благодаря за поканата заедно да се преживеем една ферия от красота в Розовата долина. Поне веднъж в живота си човек трябва да присъства. Най-голямото улично шествие в България, с което прекланяме глава към маслодайната розова сцена, към красивият туханният свят, събрал най-голямата сила. Сега с вашите аплодисменти да посрещнем Царица Роза 2020. Малките царици Роза и това е стартът на нашето така дълго очаквано шествие. С море от светове, музика и вдъхновение, с гордост и вълнение посрещаме най-големите посланици на година ще имаме възможността да бъдем представители на символа на България и на нашия роден град. Нека дефилето на аромата и красотата започне сега. Дами и господа, царица Роза и нейните подгласнички заснават на царствения лилаво, синьо, зелено, жълто, оранжево, червено. Нека тези ярки цветове огреят пътя ни и сътворят чудото. Да аплодираме и се порадваме на моста между ефирното небе и красивата ни земя. Before you now marches the future of our city, dressed in shades. шествие в най-красивите цветове и с най-красивите усмивки. Не забравяйте да ги аплодирате. Силни аплодисменти и за детска градина номер 6 Еделвайс, град Казанлък. Не забравяйте, че в момента слушаме най-големият хит на България. Разбира се, Бангаранга, и няма как да не бъдем горди, защото в денят на избора Казанлък танцува и пяра заедно с Дара. Няма как да не аплодираме и нашите гости от танцова школа. Нека да бъдете Ръцете гордо вдигнати нагоре, а ето това са Естрела, дами и господа. Те идват от Бургас. Ние обичаме морето, а морето обича Казанлък.